Уникална антична мозайка Дионисиево шествие от 2-3 век бе представена официално пред старозагорци след нейната реставрация. Тя е разположена в западната част на античната улица в регионалния исторически музей. Мозайката е реставрирана с финансовата подкрепа на Американски научен център и Фондация Америка за България. Сред участниците в представенето й бяха заместник кметът Иванка Сотирова и областния управител Георги Ранов. Стара Загора и за България. Стара Загора е град с едно богато културно наследство и днес ние ще открием една перла в неговата корона. Това богатство е един голям капитал за града ни, една голяма ценност, която ние трябва да съхраним, да предадем на следващите поколения и да използваме така, че на база на това богато културно наследство градът ни да просперира, да се развива и да печелят всички. Проучвателите на обекта са археолозите Мария Камишева и Димитър Янков. Мозайката беше разкрита в продължение на три археологически сезона от 2009 до 2011 година, като през 2009 година беше проучена само нейната южна част, а през 2011 година колегата Димитър Янков разкри централната сцена и писцината на самата мозайка. Времето, в което беше проучена, октомври-ноември месец, не позволи да бъдат предприети по нея други дейности и се наложи тя да бъде демонтирана от терена. Радвам се, че успяхме да изготвим проект, който Американският научен център да одобри и да можем да вложим тези средства за нейната реставрация и съответно за нейното представяне. Заместник кметът Иванка Сотирова предложи да се помисли за откриване на павилион на мозайките, в който да бъдат експонирани ценните археологически находки. Колкото и съвременно да се развива града, ако има възможност навсякъде под основите на всичко това, което е построено, да се провери какво има, наистина градът ни ще бъде богат и пребогат и не само 8 хиляди години ще правят това богатство, а всичко това, което имаме като даденост, аз мисля, че то ще се открие. Мозайката бе открита в частен двор в Стара Загора. Голяма част от античното изображение остана под земята, тъй като попада под самата къща. Размерът на камъчетата е около 1 см, но при част от детайлите има доста по-малки. Те са в естествени цветове, като червено, синьо и зелено.